Здравейте! Започва епизод 15 на Неделни нюанси с мен Симона Пейчева. Останете с нас и няма да съжалявате. Ето какво сме ви подготвили. В следващите 60 минути очаквайте. Кои са най-честите проблеми с съня и как да се справим с тях? Думата имат специалистите. Българската фолклорна музика през погледа на мултинационалната формация Шокарие. И защо няма нищо по-хубаво от лошото време? Специална среща с момичето на времето на БНТ – Ева Кикерезова. Модни ще са първите минути в предаването днес. Макар и в условия на пандемия, световните брандове показаха своите колекции в онлайн изданията на традиционната седмица на модата. Даниела Лалва ни пренася на модния подиум в следващите минути. Въпреки че и тази година пандемията попречи на присъственото провеждане на редица събития в световен мащаб, организаторите на седмицата на модата, както в Милано, така и в Лондон, успяха да проведат събитието онлайн. В календара на италианската седмица на модата са включени истински традиционни ревюта с манекени, подиуми и сценография, но без публика. Милано представи новите колекции мъжка мода в продължение на 4 дни, като седмицата преминава в дигитален формат, т.е. физически и дигитален. Бяха излъчени наживо на платформата на италианската модна камара и на сайтовете на големите модни къщи. Седмицата на модата в Милано за първи път до сега се разгръща изцяло на компютърни екрани и в медийни платформи. Първата колекция «Мъжка мода», плод на сътрудничеството между Прада и Раф Симънс, беше представена на моден подиум, обхождащ пространства, обвити в мека изкуствена кожа в лилаво, небесно синьо и алено. По думите на дизайнерите, гъщеризоните, носени според случая под големи палта, половери с V-образен деколтета или работни костюми, подчертават както човешкото тяло, така и свободата. Елементи от основно значение за колекцията. По време на виртуалната седмица на модата в Лондон, колекцията си за сезон есен-зима 2021 година представи и британският дизайнер Марк Фаст. Линията му е вдъхновена от красотата на океана. Ревюто се състоя без публика, в огромно празно хале, близо до река Темза на фона на красива гледка на космополитния град. По време на виртуалната седмица на модата, своята колекция за сезон есен-зима представи модният дизайнер Рикардо Тиши. Линията му от мъжки облекла е фокусирана върху изследването на свободата. Затворен в дома си по време на карантината, единственото за което мечтае моделиерът е да излезе навън и отново да заживее нормален живот. Все повече хора напоследък се оплакват от липсата на качествен и пълноценен сън. По последни данни в световен мащаб 90% от хората имат проблеми със съня. Колко опасно е това и как може да се справим с проблема? За това ще си говорим с първият ми гост днес, доктор Нейко Нейков, невролог и специалист по проблемите със съня. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви, че приехте нашата покана. За мен е удоволствие. Ще си говорим наистина за един проблем, на който статистиката сочи, че има ръст на хората, които имат проблеми със съня. Вярно ли е това? Особено в момента, в условията на пандемия, много често, много зачестиха оплакванията от безсъние или така навечената инсомния. Каква е причината според вас? Основно напрегнатата психологически обстановка, изолацията, която се наложи. За някои хора много се промени техния начин на живот. Съня е едно отражение на нашия буден живот. Естествено, когато има тежък дистрес в него, това ще се отрази и на самия сън. Както и много има групи, които са инволвирани в самата борба с заболяването, които също при тях съня е много тежко нарушен, като в някои страни се отбелязва, че всеки един от специалистите, които са на първа линия, са с нарушен сън. Нека да кажем за нашите зрители, всъщност на колко часа се равнява пълноценния сън? Това е нещо строго индивидуално. Преди имаше много по-точни норми на каква възраст, грубо какъв, колко сън трябва да имаме. Първоначално при пеленачета, при деца, особено съня с по-голяма продължителност, но постепенно с стареенето, с усъвършенстването на мозъка на човек му трябва по-малко сън. Различни са нуждите, най-общо казано, при възрастния човек около между 7 и 9 часа.
трябва да бъде в активната възраст между 25 и 65 годишна възраст. И пак да кажем, че е строго индивидуално. Много строго индивидуално е. Различни мозъци имат различна нужда от сън, както и все пак колко се е уморил човек. В това включително всеки един от нас го е. Интензитета, през който му преминава ежедневието, да, натоварването, да. Проблемите. Колко почивка има нужда, какъв стрес е бил подложен през деня. Всичките тези работи им дават отражение върху съня. Естествено, други телесни състояния, други болести също по правило директно нарушават съня. Така че... Със сигурност в тази епидемична обстановка хората имат доста повече проблеми и грижи, но нека да кажем извън тази ситуация, в която живеем. Да. Кои са най-честите причини, които са за нарушаване на съня? По принцип, нарушения сън не се обръща много внимание на него. Пациентите идват при нас, когато вече съня е трайно нарушен, хронично нарушен, острия момент се пренебрегва. Безсънието и нарушено, особено нарушеното качество на съня е много често всъщност нарушение, но не се обръща внимание. А каква е причината? Всеки си казва, тази нощ не спах, утре ще е по-добре. Пренебрегване. Зависи какво точно е сънното нарушение, но по принцип се смята, че всеки един от нас до много рано, някъде между 20 и 40 годишнината си ще има сън, ще развие някакъв вид сънно нарушение, било то остро или хронично. Зависимост от това, вече от самото нарушение ще има или няма да има нужда от лечение за това. Нека да кажем симптомите за остро и за хронично. Какво? Острото нарушение е до първия месец. След третия месец нещата вече стават доста по-трудни за повлияване. И може да говорим за хронично. Да, да, да. При жените или при мъжете се наблюдава по-често липса на сън? По принцип нямаме точно наблюдение. Зависимост от популациите, обикновено нещата са абсолютно равни по половете. Съществува ли някаква опция за наваксване на съня? Не. Точно сън, тренировка, ядене не се наваксват. Просто имат се нуждите, особено нощния сън е много труден за наваксване. По-скоро трябва, напротив, точно наваксването на сън е нещо, което често е проблем, което нарушава хигиената на съня на човек. Пропуските, хората, които работят на смени, за да си кажа, че наваксам, ще спя през деня, но това не е истинския физиологичен сън, който води до правилна почивка на тялото. А чисто медицински изказано нарушенията на съня, какви могат да бъдат, освен безсъние, апнея? Значи, нарушенията на съня са една огромна хетерогенна група от над 100 заболявания, които са разделени в зависимост от статистиката, която се гледам в 7 до 8 групи. Така че най-честите нарушения на съня, едно от които е безсъние, друго често и социално значимо заболяване, обструктивната сънна апнея, синдром на неспокойните крака и нарколепсията, мисля, че са от типичните нарушения на съня ни от най-честите, които са при пациентите. Може ли за трите неща, които изредихте, по 2-3 изречения кратко да обясним за нашите зрители? Разбира се. Говорихме за безсънието, така наречената инсомния, когато имаме непълноценен сън. Против инсомния се разбира както невъзможността да се въведе човек в сън да заспи, така и накъсаността на съня или ранното пробуждане. Важното е, че съня е неефективен. Човек се чувства недоспал. Едва ли не се събуждаме, да, уморени. Да, точно това трябва да съществува изобщо, за да говорим за нарушение на съня. Обструктивната сънна апнея, това е състояние, което много често партньора по легло довежда нашия пациент, защото се характеризира с много силно хъркане, с прекъсване на дишането. Последващо от много по-тежко хъркане. Така, за хъркащия проблем няма, има проблем за другия. Да, но всъщност настъпващия проблем за хъркащия идва в последствие и той е чисто телесен. Обструктивната сънна апнея води до повишаване на стойностите на кръвното, повишаване на инсулиновата резистентност на организма, силно завишава рисковете както от инфаркт, така и от остър мозъчен инсулт. Така че не е като да не му става нищо, по-скоро пациента заради състоянието, в което е, не осъзнава какво му се случва. Не е за подценяване. Синдрома на неспокойните крака е нещо друго, което много често не се познава от специалисти. Охарактеризира се с едно непреодолимо чувство човек да движи краката си, когато е в покой, особено когато иска да заспи и да не може това неспокойствие да го държи буден. Това е много специфично състояние, което включително се наблюдава и при
например, при бременни жени, при пациенти с желязодефицитна анемия. Има и чисто симптоматична част, но си има и наследствена част, която може да бъде намерена даже и при други животни. В кой момент е хубаво да потърсим лекарска помощ и колко е нужното време, което да мислим, че ще отмине проблема? Въобще до 2 седмици, ако съня не е започнал да се подобрява, както и колко е тежестта в будния ни живот. Това е основното. И една остра инсомния, ако продължава достатъчно дълго време и причинява тежък дистрес на пациента, защо да я търпи. Винаги може да се помогне с нещо. Много хора се опитват да се справят сами с този проблем въз основата на хапчета, преспивателни и разни други медикаменти. Какво е вашето мнение по този въпрос? Абсолютно без контрол е тази част, особено в сферата на хранителните добавки. Виждал съм такива концентрации, които в медикамент не се наблюдават. Лошото е също, че и пациентите търсят избавление, като отграничават нарушението на съня от други състояния, които се случват в тях. Тоест, нека да поясним. Съня, пак казваме, отражение. Може нарушения сън да е белег на друга диагноза. Лекувайки нарушения сън, по никакъв начин, например, не повлияваме диабета си, който води до нарушения сън, защото ни е повишена кръвната захар, потиме се и ни буди. Но това трябва лекар да ни го каже. Ние няма как да направим сами връзката. Самолечението в случая, освен ако вече човек не е минал през диагностиката, ако вече не знае какво го повлиява или какъв е бил тригера за неговото самонарушение, не трябва да се правят експерименти. Шанса да се навреди даже е по-голям. Абсолютно безразборно се изписват даже контролирани медикаменти от някои колеги. След това пред специалистите за нарушение на съня има нелеката задача и да откаже и от наркотичен медикамент пациента си. Да, може би за това искам точно да ви попитам в кой момент сънотворните биха ни навредили. Все пак взимани по някаква мярка, не е без контрол. Вижте, това си е наркотик. Смисъл, доколко би ни навредил един наркотик. От колкото и да е тежка дрога, веднъж, ако е нещо много, много, много преценено, даже и в медицината се използват наркотични вещества, но винаги само и единствено под контрол на специалист. Сънотворни, транквиланти задължително. Вече другите медикаменти, които са за общо успокоение, в България много си е известен валериана, още от преди да бъде в лекарствена форма, прабабите ни са пили чай. Жълт кантарион също се знае за един определен... Помага ли до някаква степен? Помага, да. Но в случая за тези медикаменти е не нарушен сън, ами пациентът е тревожен, той се успокоява и започва да спи нормално. Така че даже и за тези медикаменти, зад тях стои повлияване на друго нещо в човешкия организъм. Директно медикаментите, които влияят на съня, са не само транквиланти, това са и медикаменти, които са от групите на антидепресантите, на антиепилептичните средства. Толкова сериозни са, колкото са транквилантите, но винаги получавам ответния отговор, ао, само да не е с антидепресант. Да, ама си наркотик. Някак си се омаловажила частта. Факта, че станаха контролирани тези медикаменти в българския пациент доведе до негодование, вместо до осъзнаване на проблема. Да приема ли вашето изказване до такава степен, че българинът иска по-скоро да приложи самолечение всеки един момент, докато не се излекува сам и чак тогава да потърси лекарска помощ? Иска с 2 хапчета да му мине и да се наспи. Просто искам да се наспя е думата, с която се влиза. Търся наспиване. Еднократно. Само за един ден, само за 2 дни. И след това, ама не може ли всъщност да спя нормално? Това идва, това идва много в последствие, аз всъщност не мога ли да спя нормално. Казвам, съня се пренебрегва и като диагноза, и като състояние. Ако префразираме поговорката здрав дух, здрав сън, здраво тяло, вярно ли ще бъде? О, да, абсолютно. Това беше бегло преведен слоганът на по-миналата година на Асоциацията по нарушенията на съня в Америка. Беше точно Healthy Sleep, Healthy Body. В момента слогана за тази година е здрав сън за здраво бъдеще. Защото, пак казвам, нарушенията на съня остават белег отпечатък върху организма, който много по-нататък черпиме много по-тежки щети върху себе си и вече е късно да ги повлияем. До какви по-сериозни последици може да доведе, ако не вземем мерки, когато имаме проблеми с съня?
вече говорихме за отделните състояния, но най-вече, че недоспиването води до страшно много инциденти. Еквивалента на това да не си спал два дни е... Забавени реакции, започваме с тях, може би. 300 грама алкохол, еквивалент. Толкова много? Да. В нетрезво състояние се едно шофираме, ако сме толкова недоспали. Особено изразено при пациенти, които са с по-тежко изразена обструктивна съмнапния, те заспиват. В Америка, където имаме регистри, на които повече може да се уповаваме с давност, около 40% от катастрофите са заради умора или заспиване зад вулана на големите пътища. Какви са вашите съвети, от какви евентуални навици да се откажем, за да имаме здрав сън? Значи, това е нещо, което, за съжаление, много се пренебрегва. Това е самата хигиена на съня. Това са няколко... Нека първо да кажем хигиена на съня, какво значи. Много хора не го разбират. Няколко норми, които биха спомогнали да обучим организма си да се въвежда по-лесно в сън, да имаме един по-хубав, по-здрав сън, по-ефикасен сън. Да. В хигиената на съня първото и най-важно нещо е лягане и ставане по едно и също време. Самата ни работна седмица така е разпределена, че 5 дена сме на работа и след това събота и неделя да се наспим, но това е голям проблем. Не трябва да е така. Трябва и събота и неделя пак да се става по едно и също време. С сънен график човешкият организъм свиква за 4 до 6 дни и отвиква за 2 до 3. Така че ние тъмън сме свикнали до петък да си лягаме в точно определен час и да ставаме. Искате да кажете, че не е добре да си позволим да поспиваме малко повече през почивните дни? Не, трябва да се става, когато трябва да се става по принцип. Не съм казал, че не трябва да се почива. Може да се почине след това, но не и нощния сън винаги трябва да бъде една и съща продължителност. Това много често е нарушено. Друго нещо, което е, или пък приемам празнични дни, когато са се насъбрали за 4 дена. Ей, сега ще си отспя 4 дена. Това е причината... Признавам си редовно и аз така правя. Това е причината понеделника да е най-мразеният ден в историята на човечеството. Просто тъмън сме свикнали да спиме, да си поспиваме и пак трябва да сме в работния график. По-добре да сме в хубав работен график и да направим навици за почивка, отколкото да продължиме да спиме, да увеличаваме. Така ще обучим организма си, че има нужда, има по-голяма нужда. Друго нещо, което, за съжаление, особено сега във времената на пандемията много се наблюдава, е мястото за сън. Спалнята е само за сън и за любов и за нищо друго. Тоест да махаме телевизори. Телевизори, компютъри, таблети и телефони в леглото. Просто не трябва. Също трябва да е една идея малко по-хладно и да е затъмнено. Много хора казват, ама аз пия толкова дълбоко, светлините не ми пречат. Не е така. Наистина. Аз какво наистина пречи светлината? Светлината... Чисто и просто ние, когато е светло, трябва да сме будни. Също и когато е синьо, трябва да сме будни. Затова всичките устройства, които са с течни кристали, с синята светлина, допълнително ни събуждат. Човек все пак е бил под синьото небе доста хиляди години. Доста генетично предразположено е да си буден, когато е толкова светло и синьо. Но толкова медицински лица са нощни дежурства и смени. Тези хора как релаксират и как възстановяват? Да се върна, особено в сегашния момент, че 100% имаме нарушения на съня, когато в сегашната ситуация. Не е лесно, особено хората, които точно са в тези рискови професии, които работят на смени, особено пациенти, които са като тесни специалисти, които приемано са един цял месец през нощта, винаги се случва някакво сънонарушение. Много е трудно човек да се справи без такова. А може ли да говорим за рискова възраст? За сънни нарушения? Да. Със сигурност е по време на активния живот, както и вече последните декади на живота, тогава има чисто сенилни нарушения на съня, които са просто от стареенето. Но обикновено пак активната възраст, защото тогава ни се случват най-много неща, които да дадат отпечатък върху нашия сън. Когато говорим за безсъние, има ли сезонност? През кои сезони се променя или няма? Не, няма изобщо сезонност. Естествено, а когато има екстремности, много студено или много топло, защото просто въздейства на организма. Резките амплитуди също винаги влушават. Когато е много светло навънка, в големите градове това е голям проблем, защото
както се казва, те не спят и нивото на светлинно замърсяване е огромно. И това пречи на мозъка не може да, си, да се отпусне, винаги получава някаква зрителна стимулация. Но много често хора, възрастни, дори и млади, споделят, не мога да спя, защото времето се стопля или времето се застудява. Това наистина ли е основателна причина или просто... Не, това е просто последното камъче, последната капка в пълната чаша, просто когато вече кава да прелее. Закона на организма е всичко или нищо. Трябва да минаме през определена граница, за да получим даден отговор от организма. Ако ние сме се на ръба, днеска спя добре, утре... Ако е много тежко на работа, може и да не мога без да пия едно вечер и изведнъж сега вече е много горещо и вече епте не мога да спя. Но си има и състояния, особено си има сънни нарушения, които се влияят от температурата, например синдрома на неспокойните крака, то е директно се е свързан с вътрешната регулация на температурата на тялото. Така че има си хора с сънни нарушения, при които да, особено за топлянето е по-голям проблем. И за финал на нашия разговор, съвети, като махнем телевизора и сложим тъмните завеси, какво друго за пълноценен сън? Ами, за един пълноценен сън не трябва човек да си ляга преял, препил или преуморен. Наистина, особено в едно натоварено ежедневие, човек директно от вратата едва ми има ритуал да мине през туалетната или да яде и веднага в леглото. Трябва да се мине през едно статично положение. Колкото и да сме уморени, до когато и да сме танцували и дивяли, поне за кратко организма да успее да се успокои. Иначе след това време просто един превъзбуден мозък няма да бъдат приятни първите часове. И основно е, ако наистина има сънно нарушение, дава вече отражение на живота. Не е нужно да се търпи. Ние за какво съществуваме ние специалистите? Малко сме, но за сметка на това се опитваме винаги да помогнем, точно защото съжаление сме малко, Надявам се, че бяхте полезни и в помощ на нашите зрители. Благодаря ви много за това гостуване. Да. Няма човек, който да е чувал автентичния български фолклор и да не е бил запленен. Така се случва и с музикантите от Чукария. Една международна формация, която избира да пее и свири българска фолклорна музика далеч извън пределите на България. С тях ни среща репортера Косара Николаева. Всеки един от Чукарие има различна, но истински трепетна среща с български автентичен фолклор. Наскоро тяхно видео, качено на български сайт, събира 500 000 харесвания само за няколко дни. Радвам се да ви видя. Каква точно музика изпълнявате? Всъщност, ние сме се фокусирали върху българския фолклор най-вече. Но също така правим ориенталска музика и италианска фолклорна музика. Стараем се да разнообразяваме, но по-голямата част от нашия репертуар е българска фолклорна музика. В началото на този проект стои Марин, която е тук до мен. Тя е завладяна от българския фолклор от много време насам, още откакто е била малка. Един ден решава да направи изцяло момичешка банда и се обажда на Марта. Тогава Марта свираше в една друга банда. Казваше се Фанфари и също изпълнявах, така да се каже, източна музика. От наша гледна точка, сръбска, македонска, българска музика. След това поканиха и мен. Аз съм от Франция и тогава се занимавах предимно с латинска музика, джаз и класическа. И накрая поканихме Ернесто, нашият контрабасист. За мен е голямо предизвикателство. Бях свирила гръцка, ориенталска музика също. Но българската музика е виртуозна заради инструментите и сега се стараем да обединим всичко това, което ни е вдъхновявало. Ти си от Полша, вероятно разбираш голяма част от българските текстове. Да, живяла съм на Балканите, затова говоря малко сръбски. А Марин, как ти се влюби в българската музика? Когато бях на 18, току-що бях пристигнала в Барселона и живеех в една къща с български музиканти.
Това беше през 2000-та година, когато те вече можеха да пътуват свободно. Тогава в Испания дойдоха много български музиканти, с които се запознах. И така се влюбих в българската музика. Запознах се с една изключителна българска певица Минка. За мен българската музика беше най-хубавата, но невъзможна за изпълнение, за пеене. Но с този проект сега разбрах, че, разбира се, ние никога няма да успеем да пеем като българските фолклорни изпълнители, защото това е техника, която изучаваш докато си още малък. Но смятам, че с нашите гласове правим нещо много лично. Някакъв наш си стил, българска фолклорна музика, но с наш си почерк. Мисля, че сме доста успешни. Хората се забавляват много. Тук, в Барселона, когато стартирахме, изпълнявахме и гръцка, и сръбска музика. И тогава някой казваше, не, онази песен беше страхотна и тя винаги се оказваше българска. Видях едно ваше видео, имаше много хора в някакъв бар, те ви аплодираха силно. Разпитват ли ви за песните, какво се казва в текста? Да, текста, да. За нас е много важно да успеем да пресъздадем добре историята на песента. Хората не знаят български, затова всеки път преди песента ние им разказваме. Това е една история, например, онази песен на клипа, която изпълняваме на улицата. Това е историята за Митро, който е болен и така нататък. Винаги им разказваме, защото според мен във фолклорната музика в центъра е историята. И аз си мисля, че дори да не сме българи, ние сме векторът, който прави така, че тази музика да продължи да се изпълнява. Тази автентична българска музика. И хората трябва да я чуят, за да я разберат. Трябва да я изживеят на момента, да я изтанцуват, да я разберат. Мисля, че хората в повечето случаи добре разбират сюжета на песента, защото той е близък до този във френския, в испанския фолклор. Истории за живота, за любовта. Винаги някакъв поетичен сюжет. А как избрахте името на групата? Тя го измисли. Свирихме онази песен на Есмаре Джепова «Чая шукарие», което означава «хубаво момиче», и така решихме да се наречем «красивите». Това е малко като, нали знаете, в музиката няма много жени музиканти. В повечето случаи или са вокалистки, или танцьорки. И искахме да е малко като на шега. О, ние сме шукарие, ние сме красавици. Смисълът, който вкарваме обаче, е различен. Аз съм голям феминист и се противопоставям именно на схващането за красивото момиче, нали се сещате? Как всеки от вас избра своя инструмент? Аз съм от Париж и там акордеонът е много застъпен. И си мисля, че може би другата държава, в която той също е толкова популярен, освен Франция, е България. И първият път, спомням си, когато чух Ибро Лолов, аз се влюбих завинаги в българската музика. За мен той е най-добрият акордеонист на всички времена. Избрах кларинета заради звука му, който може да се адаптира към много различни стилове музика. Много е адаптивен, може да те накара да плачеш, може да те накара да танцуваш. Може да е радостен звукът му, като в по-модерната музика, в джаза, в латинската музика. Харесва ми този плачещ звук на кларинета. Аз съм на ударните инструменти, защото тези две луди момичета ми казаха: «Ти трябва да свириш на тъпан. Това е прекрасен инструмент». Да, на тъпана. И аз съм щастливка, защото успях да срещна единствения перкусионист в Барселона, който имаше тъпан, тъй като тук не можеш да го откриеш в музикалния магазин. Не се продава. Та благодарение на този музикант аз успях да си купя тъпан, да започна да свиря на него и сега мога да кажа, че страшно много ми харесва. Все още няма година откакто свиря на него и непрекъснато, всеки ден, откривам нови и нови неща. Невероятен е! Имате ли любима българска песен или конкретна фолклорна област?
Аз много обичам Софийската фолклорна област. Там се свири много ръченица, а аз много обичам шопската ръченица. А мислили ли сте да направите и концерт в България? Да, с този проект бихме искали страшно много да дойдем в България, да направим концерт и да се запознаем с различни български певци, музиканти, да почерпим повече опит от тях. Затова сме им много благодарни, че това видео се разпространи в мрежата и много българи успяха да го видят и да научат за нас. Много ще се радвам, ако някой ни гледа в момента и имаме стенце, в което можем да направим концерт, или ако ни гледат от някоя фолклорна формация и ако всичко това около COVID ситуацията скоро се успокои, много ще се радваме да имаме възможност да пътуваме до България. Наистина много го искаме. Специалната ни среща днес е с една истинска фурия. Камерата я обича, но и тя обича камерата. Усмивката й не слиза от лицето, дори когато времето навън се мръщи, защото за нея няма нищо по-хубаво от лошото време. Много ми е приятно да ви представя красивото момиче на времето на БНТ, Ева Кикерезова. Ева, здравей! Здравей, Симона! Благодаря. Много си положителна, както винаги. Ами то просто в твоето присъствие може ли човек да не е положителен и в толкова хубав ден в неделя сутрин? Прекрасно. Искам да ти кажа, че преди да започна с цялото интервю към теб, за което съм се подготвила, не мога да не споделя на нашите зрители как докато го гледахме този материал, ти запя фолклорна песен. Откъде тази страст към фолклора и как така ги знаеш всичките тези думички? Много обичам народна музика. Много. Аз много години съм танцувала народни танци. И то защо? Защото съм наследница на един от първите ни хореографии у нас. Едно от най-известните хора, Граловското е негово, той го е поставил. И можеш просто ли? Не мога... Е, както ти? Представяш ли си да не го мога? Не знам, аз съм дължен да попитам. Много трудно ми звучи. И много обичам да слушам народна музика. Изключително много. Тази сутрин това се събудих. Пуснах си. И точно това исках да слушам. И сега, като дойдох тук, понеже влязохме в студиото и гледах материала с тези момичета, и аз сутринта с това си започнах деня. С Ибро Лолов. Зарежда ли ти фолклорната музика? Ми да, разбира се, как то ти... Това просто си е музиката на нашите деди, на нашите гении са попити с тази музика. И е нормално това да е част от нас. Пробвай ти, пробвай, разруви се, може да си намериш твоя стил. Има съвсем нови, съвременни, много красиви неща. Със сигурност много ще ти хареса. Още повече, че аз знам в художествената гимнастика едно време имаше една мода. Мотиви вкарвахме, да, точно народни така. В композициите. Вкарвахте народни, да, мотиви, да. И беше много готино. И мисля, че можеш да намериш нещо. Модернизирано с фолклор може да се направи и да стане интересно. Абе, ще се изкефиш и на старите песни. Има някои, които са толкова такива мъдрости носят в себе си. Може би трябва човек като теб, който да ме внедри в нещата. Аз се от по-далече ги гледам, не ги разбирам. Ще ти събера едно букетче от народни песни. Съгласна съм. И ще ти го пусна, да, да видиш как ще ти хареса. Не случайно казах истинска фурия. Влизаш и заразяваш всички с усмивката си. Как го правиш? Не, благодаря ти много. Ми не знам как го правя. Не знам. Аз даже не знаех, че го правя. Това сега ти ми го казваш. Приятно ми е, че ми го казваш, защото какво по-хубаво, ако дадеш нещо от себе си, нали, пренесеш го на някой друг, така с положителен заряд. Така че много се радвам, ако е така наистина. Какво определение би дала за себе си? Как би се описала ти? Ма много ми хареса това с фурията. Ето го новия приятел, много ми хареса. Момичето на времето. Да, един тайфун. Между другото, спомням си в Куба, като бях и там понеже бях на гости на приятелка и с доста местни хора се събирахме, излизахме. И нещо, едната вечер там в една дискотека, нещо се изпокарахме и аз си спомням как говорех, ама аз, нали, няма значение на какъв език говоря, когато съм емоционална, емоционално. То се лее. Не тайфуна, направо торнадо. Да, точно торнадо, като една фурия, нали? Точно като един тайфун, те тогава, ето съм тайфун, Ева. Да, точно това ми бях казали, че съм като тайфун. Кипи ти кръвта. Ами да, гореща е, но то иначе как можеш да си организираш денят, ако не си... Ако отвътре, от теб ти извира.
Ами да, трябва да си наистина динамичен. Аз даже се замислям, че сутрин някъде към... Ако не съм на сутрешен блок, който тогава денят ми стартира в 4 часа. Нощта ти завършва в 4 часа. Ами да, практически е така, защото винаги се притеснявам да не би да не се събудя. Будя се или по 3-4 пъти, или въобще не спя. Много е странно. Преди сутрешен блок точно е някакъв ужас. Точно в темата на предния ни гост за безсънието, за липсата на сън. Слушах го, трябва да си запиша час за консултация. То при мен е сън няма с тия малки деца. Те или ще са болни, или нещо ще искат да ходят до тоалетна, или ще искат да се гушнат, или... Аз нямам сън тук от колко години. Само да вметна, че ти си с цели 3, но за това ще си поговорим по-късно. Които се усещат като 103, нали, в духа на моята сегашна професия. Говорим си за сутрешното ти събуждане, свързано с работата. Ти за това ти предлагам да започнем от телевизията, които по мои сметки си повече от 15 години на екран. 18. Ето, вече. Значи пак да, са повече от 15. Да. Как толкова се започна? Знам, че си стартирала с репортерската част в Вестник. Занимавала си се с ресор футбол и волейбол, вярно ли? Да, точно така. Футбол... Първо ми беше волейбол, а след това, може би един месец по-късно, ме взеха и в футбола да им помагам повече. В отделите. Ами, на мен беше много интересно, но на мен това ми беше детската мечта. Аз спомням някъде трети клас, гледахме вкъщи едно световно първенство и майка ми каза, ето мамо, стани спортна журналистка да обикаляш света. И аз, между другото, съвсем случайно. Не, идеята. То така си остана, обаче... Даже аз много по-късно се замислих, че всъщност това майка ми като че ли ми го е кодирала. То стана съвсем случайно това със спортната журналистика. Да, то стана наистина съвсем случайно. Те ме бяха взели на стаж, но пък ме оставиха. Стана много готино в Меридиан матч. Спомняш ли си първият матч, на който отиде, все интервю или направи някаква стация? Спомням си абсолютно първото най-първото нещо, заради което отидох. Беше... Всъщност те затова ме оставиха. Цялата идея беше, че аз исках да кандидатствам журналистика и бях прочела някъде, че ако имаш някакви публикации вече някъде издадени... По-лесно може да влезеш. По-лесно ще минеш на устния изпит, да. И аз като една хитруша реших, че трябва да попитам дали някой някъде не би ме взел просто да ме подпише по някоя статия. Аз да изрежа статията и да представя, нали, на журито там. Ей, че си хитра. Ами то, там като си на 17-18 години, така ги виждаш нещата. И то наистина, като почукаш на някоя врата, взима и ти се отваря. И следващата. Да, и те ме поканиха, отидох в редакцията на Вестника и аз наистина мислех, че просто ще се запознаем, аз ще си кажа името и дай да видя тук дали ще може ли да ме подпишете и ще си тръгна. Мислех, че това беше още преди изпитите, точно сме завършили гимназията. Един месец след завършване, няма и толкова. И те обаче ми казаха, ми, знаеш ли сега, примерно Пранди, Силвано Пранди, мисля, че беше тогава треньора на волейболистите, се прибират от някъде, да отидеш на летището с един наш колега Тинката. Те директно на високо са ти изпратили. Да, аз се очудих с Тинката, вика, хващаш Тинката и отивате на летището. И аз си спомням, че имах един GSM, който имаше рекордер, отидохме там на летището и почакахме ги, може би около час, час и нещо. И те като дойдоха и те пред мен се спряха. И как да не си извадат телефона? Аз се виж как изглеждаш. Аз спомням си, бях с една розова блузка, с една дънкова пола. Ти баща, и той се спря пред мен. Не могат да си намерят високи жени, като са те видяли. Ама аз съм волейболист. Чакай. Освен той има отзад, има история. Аз много години съм играла волейбол, защото леля ми е националка, дядо ми е бил съдия, то просто няма как. Нали, волейбола трябваше да мине и през него, не ми беше нещо особено любимо. Виж, сега ми е много по-любим, като отида на плажа, нали, да направя един матч. Както и така с първото интервю, какво се случва? Аз толкова хубав разговор свалих, защото и с рекордер, нали, тогава още не беше толкова разпространено. Сега това е било преди 20 на години, нали, 18. И аз се прибрах супер щастлива и те ми казаха, ми хайде сега седни и напиши каквото си спомняш там. И аз казах, ма как сега ли, ма наистина ли така, така. И толкова бях развълнувана, наистина аз си го написах и така си ми го пуснаха там, някакви малки корекции направиха и на следващия ден, като излезе в Вестника и татко ми обиколи целия квартал, той изкупи всички вестници в Света Тройца, раздаде на всички наши познати да видят как дъщеря му, нали, станал вече журналист. И оттам тръгва кариерата ти в журналистиката, на години по-късно и доста години след това водиш светско предаване.
Как се стигна до там и всъщност трудни ли ти бяха вече разговорите на следващата година, като интервюираща? На следващата година вече бях в BBT телевизията и започнах да водя предаването Звезден прах. Да. Наистина една година само по-късно. Ами, знаеш ли как се случи? Това е като в приказките така се разказва. Отиваш някъде. Бях с приятел, в мой колега от Меридиан Мач. Отидохме тогава, имаше София Ленд. Сигурно си го спомняш. Да. И съжалявам, имаше че го няма с удоволствие. И аз съжалявах, беше много хубаво. Имаше една сладкарница в София Ленд, сладоледа джиница. Много хубаво. И ние седнахме да хапнем сладолед. И при нас дойдоха двама режисьори. Стилян Иванов и Диана Делчев. И казаха, ами, тук, нали, много ни хареса. Да, гледаме така как стоиш, нали? Много ни харесваш. Правим една телевизия, телевизия Веселина беше тогава. И искаме да дойдеш на кастинг. И аз казвам, каква е тази телевизия? Чалга ли ще пускате по нея? Той казва, бе, ти сега това не го мисли. Ти ела на кастинг. Викам, не, не, аз с такива неща не искам да се занимавам, защото, нали, когато си народна танцьорка, за тебе, аз тогава още продължавах да танцувам, за тебе този тип ритми са много ниско ниво, много ниска класа. Това не искаш въобще да го чуваш и да се занимаваш. И той вика, бе, чуваш ли ме какво ти казваме? Ла, на кастинг. Ще бъдеш, нали, заговорител, ще те там селектираме. И аз така се насметах, защото те ми повиших, направо ми креснаха. И аз казах ми, добре, ще отида на кастинг да видя какво, какво ще ми предложат, нали? И наистина бях избрана за говорителка в телевизията. Стария тип говорителки, които просто представяш прогнозата за времето. Не. Представяш програмата, на която си в момента. Представяш програмата. Представяш програмата. И така, много хубава работа, като за 18 годишно момиче. Колко време продължи твоята кариера? Ами така, 6... И беше ли доволна от това, което правиш там? 6 месеца продължи. Ами, говоря вече за светското предаване. После, за Звезден прах. Когато напуснах телевизията, защото те напуснаха телевизията, и аз някаква лоялност напуснах с тях, те бяха много изненадани. И казах, и точно, може би още 6 месеца по-късно, ми се обадих и казаха, че вече са поели телевизия BBT. Много биха се радвали, там, нали, собствените на телевизията, много биха се радвали да водя предаване при тях. И всъщност така стартирах, да. Ами не, не исках, аз толкова много ревах, защото мислех, че ще ми предложат нещо по-стойностно от светско предаване. Обаче това дойде. Аз лично те познавам от именно това предаване Звезден прах. И според мен ти оттам така някакси натежа с името си. И хората... Аз и интервюта правих с тогава и с тебе съм правила интервюта. И с мен си правила, да. А има ли известна личност в България, която ти отказвала? Ох, аз ако го кажа, защо... Да, имаше... Е, кажи сега! Ами да, Катя Ковром ми отказа интервю. Ама знаеш ли защо? То малко беше, защото ние имахме тогава теми. И темите бяха... темата беше по-възрастна жена, връзката между по-възрастна жена и по-млад мъж. Да. И аз не знам защо тогава Катя Тавро беше една светска лавица, беше много известна, нали, в светския живот. И аз реших нея да поканя. И се обадих и казах, нали, за коя тема ще си говорим, и тя толкова обидено ми затвори телефона. Аз чак после разбрах, че тя била семейна жена. Нали, това практически наистина ще обиди тази тема. Да, виж, сега се сещам наистина. Еми, това ми е единственият отказ в живота. И рязък завой от водеща на водеща на прогноза на времето. Как, ама, как това, аз преди направи това, този знаеш завой? Ли, аз и тръгнах от BBT, защото аз тогава бях някъде на около 27 години и бях решила, че вече съм по-така на някаква достолепна възраст. Улегнала. Достигнала, да, и какво ще се занимавам аз с някакви светски глупости и с някакви такива неща. Това вече не е за мен, нали? Плюс това аз съм завършила 3 икономически образования междувременно и една магистратура. Едното от тези е магистратура. И си казвам, ето как аз толкова хубаво CV, 5 езика говоря, 3 икономически висши. Какво... Как ще се занимавам аз светска водеща тук, нали? Това вече не. Аз е тук сега излизам от телевизията и влизам в банката директно. Как такова хубаво CV. Ти вярваш ли ми, че една година никой не ми се обади? Аз си пусках CV-тата и не ми се обадиха от никакви банки и никакви институции. Никой не ми се обади. И аз започнах работа в една PR агенция и бях супер щастлива, защото пак беше нещо... Хем свързано с хора. С хора, да, и организация. Много, аз съм много добър организатор. Всъщност хората може би не подозират, но аз съм много добър организатор.
и човек зад кадър. Да пиша мога много хубаво и много стегнато. И започнах. И какво стана? Точно 6 месеца по-късно, след това беше лятото, август месец, и ми се обади една продуцентка от БНТ. И ми каза, ми ние търсим светска водеща. Никам и как пак те върнаха в телевизията. Да. И аз дойдох в телевизията, казаха ми да напиша един примерен сценарий. Ти знаеш ли какво означава, се едно си прибираш къщи, отваряш вратата и си събуваш обувките. Така се почувствах, когато седнах на компютъра и си пиша сценария. Ми то аз... Ами толкова години. Толкова познато, да, и всичките хора са ти познати. Ти наистина се познаваш с тези хора, им знаеш всичко, защото през годините, като си ги интервюирал, ти просто им знаеш всичките истории, гаджетата. А знаеш ли какво си забравила всичко обаче с прогнозата за времето? Колко бързо върви и лети времето, когато събеседникът ти говори толкова много. Няма да ми реклами стигне време. Не, няма реклами, имаме въпроси, въпроси. Да, имаме. Да. Идеята е, че влязох тук, аз бях в ководеща на отблизо с Мария, 100% будни, след което отидох при Георги Любанов, правих рубрика и тогава ми се обади шефът на новините, Мариела Драголова, и ме покани да бъда момиче на времето. Много се изненадах и много се изкефих. И така. За мен това е изключително непозната територия. Как се прави това? Не да се застанеш пред кюто и да го прочетеш, а цялата подготовка за тази прогноза. Трудно ли свикна с това? Да. Разкажи ми малко. На мен ми изглеждаше нещо много лесно. Нали? Излизаш, гримирате, правяте красива и четеш. Не. Аз знаех, че трябва да го пиша аз. Бях наясно, обаче си мислих, че е нещо много така лесно, но той има толкова хиляди термини и не можеш просто така да си позволиш да си напишеш нещо, да надраскаш, защото много хора... Аз няма да излъжа, ако кажа, че милиони хора всъщност те гледат и искат да знаят какво ще е времето, искат да знаят как да се облекат. Това е нещо, което е доста отговорно, реално. И не можеш просто така да си позволиш нещо да объркаш. А ти самата, когато не си на работа, следиш ли прогнозата за времето? Не. Защото ти е работа или по принцип? Не, следа единствено, защото... Сега ще ти кажа, единственият ми стимул за това да прочета каква е прогнозата преди да изляза, защото знам, че ще срещна хора на улицата, които ще ме питат какво ще е времето днес. Тоест пак за другите мислиш. Единственият ми стимул е този. А за да го кажеш, предполагам, че наистина са те спирали. Е да, то е ежедневно. Какво ще е времето? Утре ще вали ли? Кога да очакваме сняг? Това беше най... Но това е любимия въпрос и на моите дъщери. Те много обичат сняг и те са фенове на Елза и Яна и двете. А заради децата не гледаш ли времето? Как да ги облечеш? Не, аз се моля за дъжд заради децата. Защото много обичаме да излизаме като вали. Това ни е... Наша си... Извинявай, но като майка, как им позволяваш да скачат в локвите? Така, това не бих си го причинила. Няма, скачаме всички заедно. Скачаме всички заедно и просто ние се прибираме, събличаме се и всичко вкараме в пералнята. И какво, някакви дрехи там. Те ще си изпърват, освен това, дали ще излязат нещо изцапани или кьосани, де за някакви деца. Те си над нещата. Еми, с три деца, със сигурност. Има три деца. Как се нави на три деца? Това не е... Три деца за сега, Симона. За аз сега? Не съм сигурна. Не съм сигурна. Записваме те за сега? За сега. Първо, не знам дали няма да имам още мои деца. Второ, не знам дали няма да осиновя, дали няма да гледам чужди деца. Всичко зависи доколко ще ми стигнат силите, защото това си е ангажимент. Детето се гледа с време. Ето сега, допреди да дойда в студиото, съм била плътно с тях. Ранен мач на сина ми. И... тук при тебе. Тичам завсякъде. Това е. А остава ли ти време? Ти имаш три деца. Сина ти е футболист. Себе, голямата ти дъщеря, знам, че е тръгнала по стъпките балет, на балета. Малката да. Увлечение има ли? Малката е такава бабанка, че тя може буркиня да стане съвсем спокойно. И направо олимпийска медалистка. Добре, една от двете си дъщери поне няма ли на мен да я дадеш? Да, Симона, кълна се. Даже ние живеем близо до залата. До залата, където ти преподаваш. Онзи ден си говорихме с съпруга ми и това си казахме, викам, бе, какво ще го правим това? То е толкова силно и мускулесто и на всичкото отгоре, понеже аз ги разтягам и двете, откакто са се родили, са на шпагат, нали, защото аз също съм играла балет, 7 години съм танцувала балет и за мен е много важно тази грация, която имат от балета. Съответно,
нали, художествената гимнастика. И тя, понеже има много силно развита мускулатура, просто много здраво дете. И аз реших, че трябва да ти я дам на тебе, там да градиш характер. Взимам я. Да. И тя е много упорита, така че ето, добре, имаш една нова поданичка. И как ще се разпределяш времето на три посоки? С футбол, балет? Но с желание. Няма, аз съм преживяла това да се превъзмогна себе си сега тук за няколко години. Виж, аз нямам маникюр, нямам време. Много искам, да, много искам, обаче нямам време. Ама с три деца си е отговорен с голяма. Да. И едното да не страда за сметка на другото. Аз говоря от позицията на страничен наблюдател, все още съм с едно дете. Много внимавам да не се породи ревност, нали, да обръщаш внимание на едното. Другите, има ли балет представление? Всички сме там. Има ли матч на Ники? Всички се замъкваме на матч на Ники. Екатерина, най-малката, нали, ако нещо ще ни пее, ще ни танцува. Ники идва и от другата стая, Екатерина танцува. А той с толкова пристига. Много жени вкъщи. Слуша ли желанията на тези жени ли? Ние не го слушаме. Аха. А половинката ти Явор? О, Явор е нашия крал, нали? Нашия дом. Естествено, че всички слушаме Явор. След това думата е на Николай. Така че това е. Аз съм на последно място. Съвсем целенасочено съм се оставила децата ми да ме водят. Надявам се, че покрай двете ти момичета малко или много те ще поискат да ходят на маникюр и за теб ще остане време за маникюр. Ама те, аз като мажа. Не, аз да радвам им се, нали, показвам, те много искат да приличат на мен, постоянно искат да ми носят роклите, обувките, бижутата. С страшен кеф им го давам, но винаги им припомням, че те са деца и че трябва да се наслаждават на детството в момента. Винаги ще имат време за това, като пораснат. А пък сина ми, освен че е станал по-грижовен, аз друга промяна в него не виждам. Да, много са му досадни понякога. Той на мен са ми досадни. Сега няма какво да го крием това нещо. То искаш малко самостоятелност. Ти в туалетната не можеш да си само разбираш ли, като имаш толкова деца. То сега някой ще дойде и ще ти чука на вратата и нещо ще иска. Знам, че това. Голяма страст са ти обувките. Остава ли време за тях? Ми, Симона, за вече не съм и страст. Няма, аз не съм си купила нищо ново вече. Аз не мога да ходя, нямам време в магазините. Почваме да те съжаляваме вече. Нямам. Това, което старото, какво било, било. Тук вече от колко време аз купувам детски обувки, защото ми е кеф. Абе не, мен ми е кеф, не ме съжалявай, на мен ми е кеф. На мен ми харесва. Ама никой не казва, че не ти харесва, ама така да. Открадвай от трите деца по 10 минути ще събереш половин час. Имам си някакви си мои си минутки, но много ми харесва. А за Явор време остава ли? Е, той е приоритетен преди всички, естествено. А, добре, успокой се вече. Е, как? Ние трябва, това може би всеки трябва да го знае, че семейството между мъжа и жената. Децата са нещо, което сега са с нас, след няколко години си заминават и си имат техния си живот. Аз даже въобще не искам и да им се меся в техния си живот. Каквото иска да правят, с който иска да живеят, каквото иска да работят. Аз искам да им дам една стабилна основа, амбиция, образование и да бъдат добри хора. Това ми е важно. Те да бъдат добри човеци. Добрината в съществуването им. Оттам нататък, те каквото искат да правят, това е техния си живот, не е моя. Аз съм си свършила моята работа, да вървят както искат. Обичате ли да пътувате заедно всички? Еми, ние обичаме, обаче... За къде сега, бихте си купили билет, след като се отворят всички възможни пътища и граници? Ама ако мен ме питаш, аз ли да го изборя? Ох, някъде много надалече ще отида, някъде в Индонезия, примерно. Да, искам да гледам храмове и плажове. Тоест, не искам само на плажа да си излягам, аз съм такъв турист, който обича да... Любопитен, любознателен. Да, искам всичко да разгледам, да видя местната култура, ако мога да вляза в някоя местна къща, дали да ме посрещнат, общо взето винаги се запознавам с някакви местни хора. А мене може би ми върви да уча езици, не ми е толкова трудно. И когато отивам в някоя държава, гледам да съм се подготвила с някакви местни думи. И това явно прави впечатление, нали, когато на някой така... Със сигурност. Да. И не ми е много трудно това с езиците. И така... Имам по някоя вечеря типична, нали, от някой домакин. Последен въпрос, Евана, не стига времето с теб. Ако можеш да избереш някоя роля, която да изиграеш като актриса, каква би била тя? А у някоя е много драматична, такава, дето съм навряна там въгъла, ръва. А добре, коя героиня? Коя героиня? Евита Перон. Евита Перон, изпращаме те с голяма благодарност, че беше в студиото на Делни нюанси. И последно, времето е...
хубаво. Слънчево. Особено в твоите очи, в които има огромни искри. Благодаря ти още веднъж. Благодаря. Пожелавам ти много здраве и още толкова много усмивки. Благодаря ти, Симона, на тебе също. Това беше всичко от Неделни нюанси за днес. За всичко и по всяко време може да се свържете с нас на имейлът на предаването или на официалната ни страница във Facebook. Ще се видим отново другата неделя. До тогава бъдете здрави и се пазете. Yeah, we were talking, oh so close. On this Friday night, a million faces overdose. And yours I happened to find. With a smile that exploded across your face and then mine. It's got me wondering, how is it gonna be without this bottle?